какво ще ядете и какво ще пиете. Нито за тялото си, какво ще облечете. Животът е повече от облекло. Погледнете небесните птици. Те не сеят, нито жънат, нито в житници събират и небесният Отец ги храни. Вие не сте ли много по-скъпи от тях? Погледнете полските цветя. Те не се трудят, нито предат. Но дори Соломон във всичката си слава не се е обличал като тях. Щом Бог така облича полската трева, която днес я има, а утре я хвърлят в пещ,